Трети Тревен. Тревата е коси детето, разбираш го Белведере. Убавино. Ти благодарам, Господи. Зезу поздравува и наздравува от сърцето на Виена, от Белведере. Ай, чоколадчинята Белведере, бомбончинята. Рошетката Чешетова Мария, принцезата, Чешетеле, царевите. Лудница. Убавино. Зезу поздравува и наздравува. Иху, убавино. Времето прекрасно. От цял свет има овде. Види фонтанчината, сега видиш. От царската палата разбираш Белведере. На царицата Мария, мисля да беше Мария Тереза. Чекориш по стапките на царелите. Така има по-хубаво чувство от това. И си дел от историята. Видя фонтаната. Видя ти се моя фонтаната. Цивилизация, култура. Австро-Унгария. Прекрасно чувството.